Здравейте, драги зрители! Тази вечер ще ви прочета нещо. Мисля, че ще ви бъде интересно. Всичко ни говори. Работих. Бабите си хвалят внуците, аз искам да си похваля кучето. Всеки път, когато дъщерята и зета излизат в града, кучето идва на моята врата да плаче от обида, че не са го взели с тях. То е много привързано към дъщерята. Лично аз не мога да разбера, като майка на дъщерята ли се изживява или като нейно дете. Зета и дъщерята и приказват само на италиански. Аз си приказвам на български. За мене тя е като галено дете, на което всичко му е позволено. Много го обичам и не знае колко имена има. Аз не ги зная в брой, но то ги знае. Днес, както всеки път, кучето дойде да плаче на вратата ми. Знаех защо плаче. Лежах в леглото и както всеки път на глас започнах да се възмущавам, че пак не са я взели на разходка. За разлика от друг път, този път реших да си направя опит. Поне 2-3 пъти повече по време се възмущавах кавички от дъщерята и зета, че са оставили Даринка от дома. Плача по сила намаляваше и спря. Изчаках малко и отворих вратата. Кучето беше допряло глава до вратата в поза да слуша. Бях възхитена. Така мило ми стана. Разбрала е Дарина, че я защищавам. Тя е убедена, че съм и приятелка. И щом приятелка казва, значи е така. Виновните са наказани, онеправданите оправдани. Погалих я и отиде спокойна да си гледа нейните си работи. Този случай ме накара да си мисля, щом кучето разбира 2 езика, защо дете да не знае поне 3 езика? Езика на мама, езика на тате, езика на който учи с госпожата. Това в началото. После поне още 2 езика. Според мене напълно достижимо. Искаше ми се да споделя днешния ден с вас, драги зрители, заедно с мислите, произлезли от него и голямото си възхищение от Дарина в писмен вид. Дарче, ти куче не си, умницата мила си, хората поучаваш, мълчиш, съвети даваш. Съвземи се ти, човек, пътища много пред теб, който и да избереш, много ум ще събереш. По тях важно да вървиш, да се учиш, да не спиш. Вземи живота в ръце, дръж здраво като перце. Това бях написала за Даринка, после ще ви прочита още едно стихотворение и това ще е за тази вечер. Починете си малко.